Аз съм Людмил Боянов, консултант жилищни имоти, парк по Real Estate. Това е видеоблога на Ахто Real Estate, а днес излучвам от Слънчева градция. Темата днес е вакансионни имоти. Ще ви кажа най-важните неща за мен, които касаят вакансионни имоти. Първо, когато купувате вакансионен имот, какво преди това да сте купували други имоти? Тоест, вие имате имот, който ще е за ваше собствено ползване, такъв, който евентуално ще отдавате по найем или носи доходност, и тогава вече е време да се насочите на вакансионен имот. Вакансионен имот като първа стъпка, като първи имот не е добър избор за началото. Друго важно нещо. Когато избирате вакансионен имот, да гледате да е много далеч от разстояние от вашето разположение, за да може имотът да бъде проверен. Друго важно нещо. Особено ако в някакъв затворен комплекс, т.е. с месечните такси, затова проверете какви са месечните такси и дали за определено време от годината не може да се отдава така да връща част от вашата доходност.